специален поздрав от сърце, който остава завинаги за спомен. Този поздрав е специално от Теодор Захариев, Краля на Русе. за неговия чичо Симо Захариев. Онай барибало, Онай сурало, о шампионо, бахтало мануш. тисъча шампионов, ама само един е Симо. От град Русе, България, и жител на Париж, Франция. за човека с голямото сърце, за китариста на Европа. Опа, опа! Яша Симо, за човека, който носи пачки респект и сила навсякъде. Симо Крала, Тусан, Обаро, Мануш, Тусан Крало, о Франция, са те камен, са те уважинен. Бахт ловей се стипе, да има в дома ти. Мъж чест, мъж с класа и човек, който никога не забравя своите хора. Този поздрав е и за цялото ти прекрасно семейство. За красивата ти жена, която е винаги до теб. За двете ти прекрасни деца от Германия. Нека растат живи и здрави и бахтали. И винаги да се гордеят със своя баща. И най-големият респект тази вечер е за цялата фамилия Захариеви, Фамилия Симе, фамилия, с уважение, фамилия, с големи сърца. Фамилия Захариеви, правят малки крачки, щото имат големи пачки. нека Бог пази дома ви, нека масата ви винаги да е пълна. А любовта помежду ви никога да не свършва. За Симо от Русе, За семейството му, за децата му, за жена му, за цялата фамилия. Захариеви. Този поздрав остава завинаги за спомен. От Теодор Захариев.